Ако искате да забогатеете, трябва да започнете да мислите по подходящ начин. Споделям ви 2 утвърждения за финансово благосъстояние, които използвам от години и те ми помагат винаги. Ще помогнат и на вас. Ето ги. Моят приход непрекъснато нараства. И с каквото и да се захвана, то ме прави по-богат. Поне веднъж на ден станете, разтворете широко ръце и кажете ясно и открито: аз приемам с отворени обятия изобилието и доброто във Вселената. Благодаря ти, живот. Животът ще ви чуе и ще ви отговори. Позитивни утвърждения за финансово благосъстояние. Произнасяйте тези утвърждения с чувство и разбиране. Аз съм магнит за парите. Всяко мое начинание ми носи добър финансов резултат. Където и да работя, съм ценен и добре възнаграден. Живея в прекрасен свят на изобилие и хармония и съм благодарен за това. Имам неограничени възможности за забогатяване. Те са навсякъде около мен. Животът обслужва щедро всичките ми нужди. Вярвам на живота. Законът за привличането ми носи още повече пари и блага. Отворен съм за неограниченото богатство, което съществува във Вселената. Променям мисленето си. Вече не мисля за бедност, а за материално благополучие и моите финанси отразяват промяната. Благодарен съм за всички блага в живота си. Всеки ден ми носи нови, чудесни изненади. Плащам с радост всичките си сметки. Наслаждавам се на всяка похарчена стотинка, защото реката на изобилието тече в живота ми. Заслужавам само най-доброто и го приемам още сега. Не се съпротивлявам на парите. Приемам радостта, която ми носят те. Моето благосъстояние идва към мен от всякъде и от всеки. Позитивни утвърждения за добро здраве. Харесвам храната, която е най-полезна за организма ми. Обичам всяка клетка от тялото си. Избирам здравословния начин на живот, защото уважавам себе си. Очаквам здраве и щастливи старини, защото сега се грижа за тялото си с любов. Всеки ден откривам начини да поддържам отлично здраве. Връщам тялото си към първоначалната му форма на отлично здраве, като му давам това, от което има нужда. Мога да се излекувам. С мислите си позволявам на разума си да възстанови тялото ми. Над мен бди ангел-хранител. Винаги съм направляван и защитаван от божествената сила. Да съм здрав е мое божествено право и аз настоявам за него сега. Благодаря за здравото си и силно тяло. Обичам живота. Аз и само аз имам контрол над хранителните си навици. Винаги мога да се откажа от нещо, ако реша, че е във вреда на здравето ми. Каквато и да е моята любима напитка, аз пия достатъчно вода, за да прочистя тялото и ума си. Радостните ми мисли са пряк път към здравото ми тяло.